Професионални умения за бъдеще. Въведение. В ера на бърз технологичен напредък и променящ се икономически пейзаж, светът на труда претърпява дълбока трансформация. Бъдещето на работата е разгръщаща се реалност, която изисква от нашето внимание и подготовка. Тук ще разгледаме два ключови аспекта, като те са бъдещето на работата и уменията на Световната икономически форум през Умения 2300. Разбира се, участниците ще се научат да декодират бъдещето на работата, овладеят уменията на УЕФ 2030, да имат технологични умения и информативно за известване на работа в възникваща възможност, да станем ученик през целия си живот и да прегърнем бъдещето с увереност, разбира се. Бъдещето на работата. Тенденциите на пазар на труда се отнасят до очаквани промени в заетостта, поради фактори като технологии, демографски промени, социално-икономически тенденции. За тенденции и предизвикателства. Ключовите тенденции са технологичния напредък, дистанционната работа, икономика за концерти, учене през целия живот и разнообразие. Предизвикателствата са изместване на работа, недостиг на умения, проблеми с дистанционната работа, икономическите различия, киберносигурността, етични дилеми, застрашаваща работа сила и въздействие върху околната среда, разбира се. Има няколко различни сценарии, които включват базари и технологични промени, придобиване на умения и мобилност, работните траектории, като наблягат на планиране и адаптивност. Влияние на технологиите. Технологиите променят ролята на работното място, като те създават нови възможности в областта като изкуствен интелект, автоматизация и дистанционна работа. Но пък в същото време пораждат опасения относно етиката и киберносигурността. Разбира се, има и очаквани загуби на работи. Самата автоматизация на изкуственият интелект може да докара до изместването на работните места в сектори като производството, търговията на дребно и транспортът. Така те изискват преквалификация и учене през целия живот за засегнатите работници. Бъдещи свободни работни места. Търсенето за позиции в областта на технологиите, здравеопазването, устойчивост, електронната търговия, анализите на данни, също така да поемат и възобновяват енергия, киберносигурността и творческите области. Световен икономически форум Умения 2030. Световният икономически форум или WEF е международната организация, основана през 1971 година и със седалище в Швейцария. Той ангажира лидерите в съвместни усилия за справянето с глобалните предизвикателства. Те също така имат и платформа за глобален диалог и също така изготвят доклади по икономически и социални въпроси. Проучване на специфичните умения от WEF. Ключовите умения са решаване на проблеми, също така критично мислене, креативност, управление на хора, сътрудничество, емоционална интелигентност и вземането на решения. Така ние ще се научим да анализираме сложни предизвикателства, да оценяваме информацията за информирани преценки, да генерираме оригинални и ценни идеи, да се научим да ръководим екипи, да имаме по-голяма ефективност при работа, да управляваме емоциите си, да вземаме важни решения и етичен избор, да постигаме изгоди и споразумения с нашите клиенти и също така да можем бързо да се адаптираме към нова информация за задачи. Защо придобиването и развитието на тези умения от съществено значение за личното израстване? Това ни учи на адаптивност, конкретно предимство също така, което е изпъкването на пазара на труда, навигация в бързите технологии и икономически промени. Кара ни да израстваме кариерно, като ни подготвя за лидерски роли. Също така да правим наша собствена иновация, да решаваме проблеми, като стимулира напредъка и преодоляваме предизвикателствата по-лесно. Също така ефективна комуникация, като изгражда наши силни взаимоотношения в работния екип. Караме също така да бъдем лидери, да разрешаваме конфликти и да имаме благосъстояние.
като това довежда до подобряване на психическото здраве и управление на стреса. Също така води до ефективно управление на спорове и ръководещ екип, като ние го вдъхновяваме. Ние трябва да учим през целия си живот, за да останем на релевантна позиция чрез непрекъснато образование. Глобалното сътрудничество е ефективна работа в различни среди и с различни националности. И не на последно място да взимаме етични решения, като спазваме моралните стандарти. Стратегии и ресурси за лица и организации.